Първо, като оценка, доволен ли си от това, което се случи, вече може да кажем, че сме на финала. Това е най-добра основа. Европейският град на спорта, който направихме, всички тези неща е една добра основа. Естествено, това не значи, че до година, като не сме Европейски град на спорта, че Олимпийска година и нали, спира спорта. Напротив, ние просто зададахме ни добри критерии тази година с всичките неща, които се случиха като бази, като дейности. Надявам се, естествено, да по-голяма част от хората, които се интересуват от спорт и са ангажирани, без значение дали масов и професионален, са усетили от Европейския град на спорта. Какво помогна на Варна за това, че бяхме Европейски град на спорта? Според мен това е спорта, излишно е да казвам, защото съм пристрастен, че е широко спектърен феномен, който обхваща социални, здравни, всякакви функции има и мисля, че няма как да не се е отразило всички тези много събития, които направихме. Имаше много масови събития, много на събития, които бяха наистина на високо ниво, като световни и европейски, международни турнири. Всичко това, благодарение на това, ни дадаха и тези домакинства, които предстоят 21-а година, тези големите форуми, всичките европейски първенства. Три европейски първенства имаме да правим през 2021 година. Това, според мен, всичките събития и всичко, което се случва с училища, с бази, с дейности, няма как да не е дало някакво отражение, да е направило една много хубава реклама на нашия град. Всичко, което бе планирано, бе ли изпълнено като програма? Да. Това, което зависи от вас, по-моему. Да, мога да кажа, че това, което сме планирали като ученически, като студентски спорт, като масов спорт, като бази, тази година беше изпълнено, естествено, за което сме благодарни на всички, които помогнаха това да се случи, като колегите от общината, директорите на училищата, естествено, нали, това е съвкупност, работа с Министерството на спорта, подкрепата на общинските съветници, нали, това е една съвкупна работа, естествено, ние сме благодарни за това, че имаме подкрепата, за да се случат всички тези неща. Има много труд, много административна работа, това е все пак община, ние сме администрация, има документопоток много, но в крайна краищата мисля, че се случи целият ни календар и аз съм доволен много. Все пак да кажем за зрителите, които са пропуснали, това ви бяха над 200 събития, поне 60 мисля, че бяха международни, че и над 60. Да, имахме, освен че бяха 60 международни, имахме на големи форуми, Лигата Европейската, която е на нациите, Европейската купа, която правим по ветроходство вече, след като три пъти сме я взели, очакваме и Европейското първенство. И всички тези големи форуми са много добра реклама за града ни. Това е свързано и с туризъм, свързано е с... има социална функция, има образователна функция, спорта, всичко това, което се прави, дейностите. Успяхме, естествено, да се справим. Гласуваха ни тази година добър бюджет за дейности, естествено, който ние, нали, така справихме се, мисля, че добре с този бюджет и разумно. И изпълнихме всички тези 200 мероприятия, които ни бяха в спортния календар и успяхме да се справим с приоритетите ни, които винаги са ученическия и студентския спорт. Можем да кажем грубо колко хиляди се включиха в тези всички събития? Не мога да определим. Да, при всички положения са хиляди, няма как, защото имаме мероприятия, големи мероприятия, в които участват хиляди. Говоря за единични мероприятия, в които участват хиляди. Това са като ученически игри, като всичко това, което правим, бързи и сръчни. България играе, той е много интересен формат, който го направихме. Варна играе за масов спорт в Морската градина. Много масови мероприятия. Студентската универсиада, която Варна беше домакин, там се включиха много университети. И студентската, нашата универсиада, Варненската, в която има около 650. Представете си, нашата Варненската универсиада има 650. Около 650 студенти се включват, а в националната се включват 900. Представете си горе-долу на какво ниво е Варна и дали е студентски град, дали има нужда Варна да се развива точно в тази насока, ученически и студентски спорт. Мисля, че там правилно работим, имаме подкрепата и на академичните съвети, и на студентските съвети, и на ректорите на университети, работим много добре с тях.